На 8 април рано сутринта музикалната школа в Тараклия гостоприемно отвори вратите за учениците, които се събраха да проявят таланта си с участието в конкурса за пиано. Нашите твърдишките и девойки, според присъстващите, достойно се представиха на този конкурс. Предлагам и сами да прецените уменията им.
Твърдишките ученици спечелиха и високи награди за своя труд. Първо, второ и трето място за участието показа високото ниво на техните умения, за което по-подробно се сподели учителят Константин Адамов, на когото също можем да благодарим. Това е една чудесна инициатива. Поздравление на Тераклия за тази инициатива, нали, и на организаторите, които са положили този труд. Това е от една страна стимулира младите пианисти да се развиват и самия контакт с високото изкуство, професионалното изкуство, да се запознаят с българските професионални композитори, с молдовските професионални композитори, тъй като самия конкурс е тематичен. Едно от задължителните произведения е или български, или молдовски автор. Второто произведение е по избор на участниците. Така че това е чудесно, тази инициатива, и се надявам тя да продължи и за бъдеще, тъй като това е една възможност на младите пианисти не само да се запознаят, нали, с молдовската музикална култура, професионална и българска, разбира се, но и една възможност да общуват помежду си музикант с музикант, което е много ценно. Възможност за съревнование, за сравняване на аз къде се намирам, нали? Човек разбира къде се намира, когато може да направи сравнение с хора, които се занимават с сходна дейност. Така че искрено се надявам да продължи този конкурс. Участието на конкурс, това е едно по-различно изживяване, разбира се. Като, например, и то по отношение най-вече на душевните преживявания, които изпитва и ученика, и, разбира се, и преподавател. Това е, и често пъти правя сравнения, музикалната дейност и участието в конкурси, тя прилича най-вече на заниманията на спортистите. По същия начин те тренират, ние правим репетиции, спортистите участват в състезания, ние участваме в конкурси. И това постоянство, дисциплина, самодисциплина, концентрация, което се изисква и при един и при другия вид дейности, е много сходен. Така че изисква се естествено и жертвоготовност от страна и на самите деца, тъй като от свободното време, когато техните връстници отиват да играят, нали, да се разхождат или да общуват помежду си, те, младите музиканти, се прибират вкъщи и започват да свирят. Така че няма успехи без жертви, това е нормално. Но естествено после и плодовете са сладки. Аз съм доволен от децата, от това, което те показаха. Разбира се, винаги може повече и повече. Но той във всяка една дейност е така. Плюса, който аз отчитам с участието в конкурса, това е мобилизацията и в нормална обстановка, без конкурс, без състезание, свършената работа, която ние успяхме да свършим, обикновено се свършва за 3, 4, дори до 5 пъти по-продължителен период от време. Докато самия конкурс действа мобилизиращо, активизиращо, така че аз отчитам, че участието в конкурса носи изцяло позитивно. Свърша конкурса. Доволните девойки Мария Паскалова, Татьяна Богданова и Таисия Пармаклей, които съответно спечелиха първо, второ и трето място, в прекрасно пролетно настроение напуснаха сградата на музикалното училище в Тераклия.
Дори и след конкурса всички участници, ученици и учители още дълго говориха за постиженията си, за проблемите, за онова таинство, от което се състои музиката. Печеленето на отличия и награди от нашите ученици и преподаватели винаги ни радва. Особено горди от постиженията им сме сега, когато слагаме за цел на духовното съвършенстване на нашите деца. В Твърдишката школа по изкуствата имаме някъде до 10 выпускници със специалност пиано. Необходими са 7 години упорит труд, търпение, таланти и желание, за да овладееш този невероятен инструмент. Има и сълзи, и отчаяние, но голяма е наградата накрая за онези, които въпреки трудностите постигат тайната на музиката, която е дар Божий.